Измамата на века. Измамата на века. Гледай колко измамници има тук. Пълно с мошенници и измамници. Ако искате да сте тук и ви да сте мошенници и измамници, call with me. Всичките измамници, като ме подкараме, ама местата са ограничени, има лимит и няма място за други измамници, тъй че ще сте от измамените за жалост. Който иска да е измамник, ще е от измамените. Да. Пък ако искате да сте измамници, само мошенници, пълно с мошенници, пирамиди, фараони, Герапо, Озирис, Анубис, всички са тук. Още ни мошеннички. Освен ферментирало лазера, И там има. Имаме екстрактно ферментирало реши, което допринася за регенерация. Само мошенници тук. Всъщност сега ще ви покажа още няколко измамнички. Гледайте внимателно. Развива. Не там. Така че Ето ги, тук това е са. едно изключително важно. Вижте какви измамнички. Всичко това. Тук има още. Вижте тези измамнички. Какви мошеннички само. И тези измамнички около измамят. Да ви вземат пенсията. А вашите баби... Чай, че то снова вика. А вашите баби измамнички ли са? Вашите баби някъде плетат на село на една кука. Тук тези продукти, ако ние ги познаваме, поне контактуваме с тях, ние ще имаме Още измамнички.